хубаво, че се опитвам да погледна колко е часа. Това е много хубаво. Гледам, но тук има една масичка и два кабела. Да. Да знам аз до кога да говориш, да плещиш глупости. Да, предлагам да подарим и масичката на момичето, ама... Ела с телевизора, чакай да стоиш! Искам да ни кажа, а тога! А тога! Не дей бъдеш груб към жени никога. Защо? Към жени, защото ще го върнат по такъв начин, че съжаляваш цял живот. Някои обичат. Сега ще видим, уважаеми господин водещи, уважаеми зрители, едно видео, което ни е изпратил Селин Костадинов от Враца. В него е записан Сашо Гогов от село Павловче. Гошов. Сашо Гошов. А, извинявам се, Сашо Гошов от село Павловче, който е научил своя петел да яде салата с вилица и твърди, че го е научил да пие и рикия. Ай, майко. Айде на здраве. Айде, куче, това. Уй, едно от вилица за научи да яде. А то мръстик. Айде, майко. Айде, кръстовиче. С ръкивиката. Айде, маме. Ти си. А от ракията де? Я научих да си пия с петел. Ще деш още едно. Айде. Айде, пепи. Айде, тат. Браво, мальчонче, браво. Я да пия на ракия. Омръз. Омръз. Дори не мога да повярвам, че това нещо аз позволявам да се излъчва в моето предаване. Това, господин Трифонов, не само се излъчи, това е избрано от нас измежду многото видеа, които ни изпратиха, с цел да подарим на този човек, Сашо Гошов, този изключителен албум от зала Арена Армеец. Това е лично от моя архив, подарък. И моля, изпращайте ни вашите видеа на severozapad.slavishow.com. Искам да ти изпея една песен, която никой няма да разбере. Коя? Коя песен? I knew where to go! Where to go? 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 Коя е тая песен? Where to go? Where to go? Какво е това? Моля? Каква е тая песен? Ми, не знам, само ми е в моята глава. Не знам какво излиза, но в главата ми е подредена. Ти преди беше и така с тази юс. Да, сега съм... Where to go? Що ме закача ова момиче с белата шапка? Никой, що? Никой не те закача. Закачаш ли ма? Не, не те закача никой. Да, закача ме, що не. Съм убавец. Ти си плондер. Не си убавец. Виж се, погледни се, тежиш 200... Това плондер ли му викаш? Да. Еми, гледай! Момичето може да има чувство за хумор, бе. Да, верно е това. Ако искаш... Ще видиш ли тази шапка да си я сложа на главата искаш... просто? Да. Ела. Ако искаш да говорим за това, за което си дошъл... Добре, като това момиче си иска и подари шапката, не моля, па я взема. Ти може да правиш каквото си искаш, но ние говорихме за това, че за европейското по футбол сега ще направиш коментар. Не съм съгласен с теб. Но бих умрял, за да кажеш това, което мислиш. Моля да обърна внимание на хората. Много благодаря. Маринга, как ми отиват. Така, крие ли ми листото отзад? После ще върна. Браво. Така, добре ли ми е? Аз, нали... Спи сега. Дал съм ти възможността да говориш. И няма нужда от подигравки по отношение на това. Абе, моята глава ли е така малинка, бе, не мога радера. Искаш ли я тъби да тебе? Дай, бе. Глее. Пари! Глее, глее! Не ми е добре. Хари Потър на млади години, глее. Дон Корлеоне. Ма добре си така. Така след нощ са изгонени от некоя висше учебно заведение. И не са те взимали никогиш повече. Некой друг има ли шапка нещо ми даде? Ще я върна. Здравейте, приятели! Чак. Астор!
Да правим фокуси, а не да дирижираме Кокобен. Фокуси да правим. Ние не дирижираме Кокобен. Астор! Ние сме фокусни, не сме диригенти. Астор! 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 Астор, ти си фокусник, нито си танцор, нито си диригент. О, извиняте! Иди. Питам нещо. Верно ли си свалял жена ми? Уважаеми зрители. Това беше всичко от мен за тази вечер. Благодаря ви, за мен беше чест. Благодаря. Днеска всички брадати. Това да не е някаква лъмбър сексуална вечер. Всички актьори... Да, само моя асистент е без брада. Заповядайте, Ванка. Елате. Елате. Поклонете се на хората. Четирисет години работи с мен. Това е първият ученик на Дъмбълдор. Виж как тресе буски. Дай. Астор, моля те, не искам по никакъв начин. Ти си имаш специални си твои тука номера. Не участват вътре. Не, просто исках, но нямам никакъв авторитет пред него. Да. Както и да е. Извинявам се, чувствах се, извинявам се. Сега, господин Трифонов, затаете дъх, защото предстои... Какво? Предстои да прережа човешко тяло. Как па ще направиш такова нещо? Ай така. Кого ще прережеш? Ще прережа привикателното тяло на очарователния ми асистент Слави Трифонов. Да бе! Ще го прережа! Не искам да пия боза! Секунди! Не искам да пия боза! Моля ви, това е фокус! За секунди с помощта на тази развалена боза, примесена с скисното мляко в съотношение България и Япония, т.е. 2:7. Не искам да пия боза. Хайде отпийте! И със сигурност ще ви прережа. Ела насам! Ела насам! Само да ви попитам. Вие имате ли си пералня? Не. Нямате пералня? Ти ще ми раздадеш студиото. Боже! Жената пере на ръце. Пералня ли трябва да дам сега? Ми предлагам да дадем една пералня. Да виждаш в студиото пералня, шиша? Нямаме пералня, шиша. Нямаме. Лошо ми. Ние не се перем тук, затова ни... Да. Моля? А, той иска телефон.
Добре. Сега, господин Трифонов, затаете дъх, защото предстои... Какво? Предстои да прережа човешко тяло. Как па ще направиш такова нещо? Ай така. Кого ще прережеш? Ще прережа привикателното тяло на очарователния ми асистент Слави Трифонов. Да, бе! Ще го прережа! Не искам да пия боза! Секунди! Не искам да пия боза! Моля ви, това е фокус! За секунди с помощта на тази развалена боза, примесена с киснато мляко в съотношение България и Япония, т.е. 2:7? Не искам да пия боза. Хайде отпийте! И със сигурност ще ви прережа. Господин Трифонов, не искам да се изнервят, искам да е спокойно всичко, защото съм довел моите 6 жени тука. Тука ли сте? Види ги! 1, 2, 3, а това там на черното е внуха. Ей! Ви... Тука ли сте? Много ме обичат, бе! Ей, добавя от всички датички. 6 съм се оженил 6 пъти и съм щастлив, разведен. Ме! Не! Я сам пресете една ценовка на господин Трифонов. Не, видиш ли? Не, много ме обичат. Никога не съм се карал с моите съпруги. Те са, между това станаха футболни съпруги. Добре, сега как си балет, да питам баба да ги едно време. Баба данс. Да, да ги оставим. Балет, баба, да. Разбирам, да ги оставим. Ей, батко, това не са ли близнаци, бе? Ела, те на чаш, бе! Ау, иди! Татко, верно? Вижте, той бе, това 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 бе, виж как си прилича. Ей, вие ли сте? Вие сте нашите тризнаци. А какво правите? Не пеете, добре, елате. Добре. Ще пеете ли стати? Да, бе, оставете човека. Те са двама. Те са двама. Обаче... Оставете ги двамата. Между другото, пак съм дошъл да, с моите жени. Така ли? Да, слушай. Тук ли сте? Не! Много ги обичам. Съм дошъл. Ето, вижте, помахайте на господин Трифонов. Днес сме ви големи, а това е там е комшийката, другата комшийка, там моята съпруга, цялата махала сме се събрали. Как овладяхте? Тук ли сте? Добре, как овладяхте? Сядай. Да. На балко толкова. Седни! Не, чакай, ще се достам, че губят синхрона. Тук ли сте? Да. Е, на мен е друга, да, тук да. Миналата седмица брат ми. Кво си правил? Брат ми. А брат ти, аз чух брах. Брат ми. А брат ти. Митю Марли. Митю Марли? Да. Брат ти се казва Митю? Да, Митю Марли. Митю Марли. Да вземе да се пребие с мотора. Аре бе. Изпотроши се яко, отивам в болницата, гледам го целия в гипс, викам. Кво става, бро? Кво ти е? Той вика, имам пукната подбедрица, сътресение на мозъка, изкълчено рамо, фрактура на таза и фрактура на реброто. Викам, е, това е много сложно, мен не мога го запомна. Ще кажа на мама, че си умрел. Това е! Това е отвратително, бе! Как да го запомниш? Като говорим за това, което каза в морето, не съм сигурен, батенце, но и ти ли мислиш същото, което и аз мисля? А не, бе! За какво сега искате да кажете? За флотилията, за Русия. Няма такава флотилия. Ти ще кажеш. Айде, бе! И как аз ще кажа? Президента каза, се оказа, по-че не го е казал. Айде сега президента каза, после се оказа, как ще кажа, че не го каза? Я да седнем малко да помислим. Май го каза, според мен. Ма не ми седайте на диванчето. Чакай малко, това ще го взема. Не сме достойно за дебелия, си дигни и отидете там и говорете нещо там. Това е проблем. Как защо? Така, има ли флотилия? Господин Трифонов, вие сте ни поканени на гости, а се така се отнасяте се едно, сме на заплата при вас. Да. Защо така се защо държи? Така? Малко съображение. Да. Да. Държи се, все едно сме... Тук не ни плащат. Все едно сме някои от хората, които са всички тук. Абсолютно. Кажи сега за флотилията, дай да му обясним по нашия начин, никакво, да, никакво мислим. Така се държи с нас, едно са някои хора от тук. Батко, добре, така се за флотилията. Да, батко. Първо да искам да кажа, че ние сме известни от 88-ма година. Абсолютно. Когато ти си продавал сенки на долу и на Мартинич. Не съм продавал никога сенки. Мартинич. Какво значение има? Еми, колко е разликата има между сенките и Мартиници, като ги продаваш? Разлика е, те другото не. Ама печалбата е най-съща. Разликата е един месец.
Мартинчки, само Март. Е, дай същия, Матуранко. Ей, батко, ти го питна. Да, питна, виж как запазена кожа, бат, гледай. Брат, батко, ао, какъв крем ползва. Много запазена кожа, верно. Ао, я му виж бен, батко. Аха, батко, джели, батко. Под снаса. Не ще му дали ток тук, батко. Под масата, пак. Сега да кажем. Нека се върнем за фудилията. За фудилията. Лако, ще виж и малко, ще ми лепнат ръцете. Сърцето ти е лед, сърцето ви е лед. Бърша хората. Ванка, ще извиняваш, ще изфърлиш ти тази хартия. Що ли го уволниш, бе? Ма добре, той е загубил вече доброто в себе си. Остави ме мен, аз ще върша същата работа. Не искам да коментираме Иван Атанасов. Защо? Защото така, продължавай си по там. Приятели ли сте? Близък ми е много, той работи с мен от много години. Много специален, важен човек, отговорен, много трудолюбив. Само ти се подиграваш с него. Никога не съм се подигравал. Караш го, знаеш как идва разстроен след това, което правиш ти, разбираш? Какво съм направил? Не виждаш? Добре, защо един път не дойде добронамерен? Той е подписал ли е договор да се усмихва? Той е човек, като гледам, не е подписал. Много ви моля, ако Диана Младенова и тя има тежест в предаването, да го накара да подпише, защото само всички, той не е подписал договор. Всички са подписали договор да се усмихват в това предаване. А като не се усмихват, какво става? Това си е моя работа, не е твоя, така че карай по сценария. Да, виждам, че нищо не става. Защо не става? Защото трябва да се твърд, господин Трифонов. Да тропнете по масата, а да не бъдете такъв добряк. Някой път, хора, човек трябва да тропне по масата. Искам да ви кажа, половината от екипа ви използват. Затова ще се добър. Да знаете, половината ви използват за това. И никой не ви го признава тази доброта. Сериозно ви говоря. Особено Иван Атанасов, Ванката. Това е друга тема. Ядосах се вече. Край! Ти спей ми една песен. Много ми стана ми драго на... Много се чувствам добре, когато пееш. Hey, we wanna win a goal! Win a goal! Win a goal! Hey, we wanna win a goal! Win a goal! Win a goal! Hey, we wanna win a goal! Win a goal! Да пием по един компот. Светле, за здравето на екипа и успеха на шоуто. Не искам да пия от компот, който е намерен в канала. Чисто нов е. Откъде знаете? Не! Чули ме! Без да съм го направих сега! Иване! Толкова съжалявам! Иване! Извинявам се, уважаеми зрители, за тази грозна гледка, която Иван го няма, господин Тригонов. Иване! Междуто не е лош компота. Опитайте. Иване, ела бе. Не иска да идва. Господин Тригонов, нямате никакъв авторитет пред Иван. Иване! Как да иде? Не знам. Никой не ви слуша в това шоу. Не знам защо. Иване! Ела бе! Ванка, извинявай много, приятели! Без искам! Без искам! Давай, чести. Дай да си пина! Не, няма да си пина. Дай! Няма! Дай само малко да пина, Ванка, без искам! Ти ме натакам. Няма да... Не, чакай сам! Дай да си пина! Дай, аз ще си помогна! Нали сме приятели? И защо се ядосваш? Мацуранко! Мацуране! Защо? Защо? Защо му унижаваш? Защо му унижаваш ти? Защо му унижаваш? Айде, престани! Излизай! Как ще дочакам аз? Не! Его и твоето не е професия, и моето не е професия! Дай да се извърши. Махай се от тук. Дими го добър кант. Ама иска да пия малко! Няма да пиеш от тук! Така са ми пресъхнали устата! Какво да правя? Ванка, ще виж и малко, ще ми лепнат ръцете.
Сърцето ти е лед. Сърцето ви е лед. Ай, бърше хората. Мене се чугаме, аз направо съм angry. По-angry съм от Слави в Angry Birds, толкова съм angry. Щото... Ти верно пак мълчиш, това не е истина, честно ти го казвам. Боб Марли спия, този е опитал се да ги контролирам. Не, чакай, виж как го освежавам. Да, искам. Опитам се да ги контролирам. Това е проблема. Много добре се справяш с този контрол. Не знам аз, дори не знам колко е часа. Виж кърлиците, какви хубави да крака има. Да попитаме момичето, този е часовника. Ма аз го изключих от тока, така че и те не знам. Вие ще имате Биг Бен. Имаме си, да, това го погледна. Тогава, господин Трифонов, ще ви кажа един друг случай. Обади ми се един човек и ми вика: професоре, какво да правя? Имам ларингит. Викам спокойно, за здравето на гласните струни, прети Годжи и Борисо от Рински да пеят вместо теб. Ако визирате мен, аз не съм ви се обаждал. Ако мен ме визирате. Аз знам, съм избанял още. Знам, не се прети. Вземи ги тия треви. Не, аз говориш така на вънсен човек. Аз съм ви се обаждал. Ако визирате мен. Айде, не! Ако... Айде, не! Айде! Айде! Само вие ще обиждате! Ако визирате мен... Това здраве на медиите на предаването, го тръскам с сено. Аз не съм ви се обаждал. Знам! Първо, преди да ми разка... Професоре? Да? На не, кого... просто искам да кажете. Ма махате на няколко... Маха, защото съм довел вашия клас от училището. Ето го там. Здравейте! Това са от консерваторията. Петра, която беше на контра вас. Илянка, която е на флейтата. Ето това е целия вашия клас. Здравейте! Променил ли се господин Трифонов? Не, не се е променил. Благодаря. Те са и мои пациентки. Тази жена там е 105 години. Не я пращам да бере билки най-нагоре в планината. Сядайте, професора. Пратете целувки. Не, помните ли, Петра, вие преписахте от нея? Ето... А това там е Ванчо. Добре, седнете. Ще седна... Ей, муцунки мой. Не. Престани сега, моля те. Между другото... Слави! Да. Видях едно момиченце красиво, няма къде да седне. Да. Ама това е срамота! Виж, това е красива, е красива, е! Ванка, дайте един стол на момичета! Моля ви! Защо се излагаме? Вземате на хората по 100 лева за билет. Защото уволня, бе, краси! А седят... Моля ви! Много добре! Престани! Какво причини сега? Какво причиних? Ще дам още един телевизор. Ама момичето го спечели истински, така ли е? Елате ли си го получите? Стига, бе! Аз да ли си ходя с телевизор? Виждаш ли телевизор някъде да си го получите? Ето! Това не е телевизор, това ми е часовника. Какъв е този часовник, господин Трифонов? Това е телевизор! Искаш да си дам? Дай да ми е часов телевизор. Виж какво... Елате! Елате! Елате да вземете! Чакай, бе! Ма защо? Каквото... Искаш да дадеш на момичето моят часовник? Не, това е телевизор. Хората по това гледат телевизия, не часа. Часовник е на ръката. Добре, изключи го, иди и го дай, айде. А времето как ще... Ми не знам, ти вече ме... Елате, елате! Чакай! Изключи го, иди и го дай. А вие как ще гледате времето? Вече няма как. Ти го обеща, това е по телевизията. Ама този е, искам нов. Колко съм по-висок от тебе. Да, искам нов, ама този е стар. Изключи го и отиди. Не искам и на това, го дай на момичето, вече си обещал и това е по телевизията. За нея ще има емоционална стойност. Да. Аз си търса друг, отиди и го дай. А ще може ли да се подпишете? Моля? Да се подпишете. Как да се подписвам на телевизор? С фломастер. Как да се подписвам на телевизор? С фломастер на екрана. Ми тук това как се отваря? Нямам представа. Ето. Изключи и захранваш тия кабел. А да взема ли и масичка? Не масата, не! Само телевизор отиди и дай. Елате.
Отиди и го дай директно. Отиди при не. Отиди при нея и дай телевизора. Госпожице, вие печелите... Подари го! Тя спечели моят часовник, телевизора. Заради тебе. Не, той е цветен, но за вас това ще има емоционална стойност. Заповядайте. Имате ли друго нещо, нужда от нещо? Какво стана с дуета ми на гръцки? Хората придобиват други очаквания, като кажеш. Чакай малко. Ти и Никос Вертис дойде ли тук? Свири ли с великият Цветан Недялков? Свириха, той е китарист, понеже Никос Вертис. А даже аз като му казах на Цветан, той каза, аз го познавам, Никос Вертис, китари тук свириха, пяха. Така. Човека каза ли искам, иска да... Каза, много ми харесва една песен, почва с едни тромпети. Викам... Коя тая пе? Тя не те нашите повече тромпети почва. Или с тромпети, или с китари. С Никос Вертис ще правиш дует ли? Да. Няма представа, човека... Сто лош менеджмент не виждам кога ще стане. Добре, хубаво ти ще правиш дует, той ще пее, ми ти какво ще правиш? Ма ти си продуцент. Евгений, какво стана с филма ни за концерта в Англия, който там се вижда какво правя в Англия? Се вижда. Виж как се смее доктор Недялков. Какво става с филма ни за Англия? Готов, вече е готов. Нали няма пущате къде от Мадрид, че там се вижда пас какво правя. Уважаеми зрители, при мен е отец на фарфори. Той е за една специална новина, която аз ще ви кажа какво е. Нас не ни остана време заради разговора ми с Владимир Владимирович. Няма може да говорим с вас отче. Да. Но много ми харесва какви гости имате, Путин. Да, значи, това обаче... Не гостуват само обикновени хора като нас. Не, всякакви най-различни. И ще говорим с вас. Кога ще говорим, господин Трифонов? Разговорът е спешен. Не бяхте отлагане. Ами аз ви кажа, той е спешен. Той е по една информация. Чудо край Пловдив, женски манастир чака реколта от банани. Между другото, вие нали сте учил бизнеса, господин Трифонов? Да, оттам съм, аз съм оттам учил бизнеса. Разбирате, бе, какво прави Галя от Сатембе? Какво стана с нея? Разбирам, че вие имате интерес към Галя от Сатембе. Тя е моя колежка, служителка, да, която е работила... А, да ви питам още едно нещо. Може ли Ева да пусне пак онова с видеото? Да. Уважаеми зрители, това беше всичко от нас за тази вечер. Аз ще продължа разговора си с отец на фарфори. Дайте да излеземе. Дайте да излеземе. Не. Елате да излеземе. Не. Елате да излеземе. Сега се поклоняваме така. И сега това беше всичко от нас. Благодаря ви за виждане. Искам да кажа на хората в студиото... Тия, бе! Кой пляска така последен, исках да разбера? Не знам, хората изразяват уважение, отношение. Ами, всички пляскат един последно... Ами, това е последно отношение, не мислиш? Кой е? Вие ли? Ама разберете, вие с черната косичка ли? Да, вие печелите телевизор. От кога има такива условия? От кога има такива условия? Кога съм казал, че който последен пляскаш, получава телевизор? Гледай го, още един! Не същите! Виж каква хубава черна коса. Добре. И леко мургав тен. Добре, окей. Okay. Предлагам да й дадем черно-бял телевизор. Даже значи, се поздравяват, сигурно двечките ще гледате телевизия. Трудно. Откъде сте? Искам. Къде? Сандански. Там имате ли те? Сигнал. Здравейте, уважаеми зрители. Добре, ти влезе преди половин час. Моля? Преди половин час влезе. Какво здравосваш сега? Ими съм казал здравей. Добре, айде. Не се карай. Малко... Сърцето ти е лед, сърцето ти е лед.
Сърцето ти е лед, беби, като януари. Аз ти е нова трактовка. Коя? Сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, беби, като февруари. Хубаво съм го измислил. Един месец разлика. Гениален си. Благодаря. Не! Не! Това не! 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 Ето този човек! Не! Не! Време е за реклами! Уважаеми зрители, ще им след рекламите! Уважаеми зрители, управляващите са добър отбор. Това имам предвид, като казах и преди малко тая закономерност. Има разбирателство, като в един футболен отбор. Например, като в руски отбор по футбол, никой не знае какво правят другите. Не случайно дадох пример с футбола, защото един от хората в това, което ще ви кажа, обича да се прави на футболист. В неделя министърът на образованието Миглена Кунева събра 12 000 учители в зала Арена Армеец и обеща да им вдигне заплатите с 10%. Обаче в понеделник Бойко Борисов, който е министър-председател и шеф на Миглена Кунева, която е министър на образованието, а той е министър-председател и не е началник, каза, че няма да се вдигат никакви заплати. Сега, кой лъже, за какво ще има пари, за какво няма, се надявам да разбера сега, защото при мен са невероятният управленски талант Меглена Кунева и нейният началник Бойко Борисов. Здравейте, добър вечер, как сте? Добър вечер. Ами... Добър вечер. Добре съм. Добре съм, да. Господин Трифонов. Вие сте добре. Не си добре. Че? Не си добре. Говорих с министъра на здравеопазването. Не си добре, Кунева. Абе, Кунева, ти на Слави Трифонов ли ще ми се правиш? Ще събираш 12 000 в Арена Армеец. А? За президент ли ще ми се кандидатираш? А? Албуми ще ми издаваш? Референдум ще ми правиш? Добре, искам да се държите, господин. Нак, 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 нак! Та-та-та-та-та-та, пръска! Господин Борисов. Извинявам се, държите по-уважително с дамата, господин Борисов. Не, имах напрежение. Нак, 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 нак! Искам да се държите по-уважително с дамата. Аз Кунева си уважавам. Уважавам. Добре. Благодаря ви. Понеже за нея говорих. Нали? Разбира се, уважавам се. Кунева, не се притеснявайте. Да, разбрах ви, понеже и за нея говорих. Да, и аз и Радан си уважавам. Да. Вижте. За какво става, бе, господин? Какво става тук? За Кунева говорих. Ми аз тази жена не я познавам. Как да не я познавам? Ми е така. Който лъжи учителите, аз него не го познавам. Ясно ли ти? Вижте, господин Борисов, вие сте лъжец. Вие сте лъжец, господин Борисов. А ти си ни пръв заместник. Вижте сега. Не? Вижте сега, господин Борисов, не разбирате ли... Образованието е много важно. Дайте да намерим пари, ако трябва нов заем да изтеглим. Що да е важно, бе, Кунева? Защото като има качествено образование, младите хора ще могат да си намерят по-хубава работа и да върнат заема, господин Борисов. Така ли? Ами да. Глупост. Аз като съм прост, пари имам ли? Имам. Имате. А учителите умни ли си? Умни си. Ми къде си им парите тогава? А? Каква? Вие ще питате ли нещо, господин Трифонов, или ние си говориме с... Ми не знам дали има въобще смисъл, ако... вие си говорите. По-добре да не се караме с нея, задайте някой въпрос. Че... Добре, господин Борисов, все нещо трябва да се направи. Добре, от мен да мине. Да. Кунева, понеже няма пари, ще дам на учителите 10% от контрабандата. Това е... Това е, много, това, е. Това е много добре. Това колко милиона са, господин Борисов? Какви милиони има? Ами, че ще поне дам... само по-уважително. Да, ние поне сме близки. Без, какви милиони имам? Искам да се съсредоточите. Нали аз съм телевизионен водещ? Да, извинявам Вие се. Вие сте ми на гости на мен. Питам от какви... Искам да ме погледнете сега. Съсредоточете се. Да, поглежда ви, ама като ви гледам и се спира мисълта. Добре, давайте сега, питайте. За учителите ще им дам пари от контрабандата. Би добре, разбрах. Цигарите от кулата ще им дам пари. Квото си изкарах, за тях ще е. Знаете. Кулата им дам и си е за тех. Добре, господин Борисов, днес открихте поправена пътна отсечка в Северозападна България. Колко да. Струваше тя?
Ме аз го казах днес. 30 милиона лева. А откъде дойдоха тези пари? Аз го казах. Спестени са от контрабанда. Как се спестени? Не така, както виждате, добре печели от контрабандата. Добре, господин Борисов. Да. Сигурно ви е много натоварено. Пиете ли по една малка вечер, преди да заспите? По една не. Малко? Не, не пиете. Не пия. А пушите ли? Не. А как разпускате тогава? Еми не се напрягаме, Трифонов. Как разпускате? Госпожо Кунева, така, не сте ли малко обидена на премиера за това, което той каза не, и за начинът, по който се не, държи? Не, не. Всъщност, аз съм му благодарна. Благодарение на него, нашите учителки са най-красиви, най-стройни и най-сексапилни. Това не го разбирам. Защо? Защото спазват най-добрата диета. Диетата на премиера. Коя е тая диета? Специалната учителска диета. Имам 10 лева до 20-то число. Какво мислите за коментара на госпожа Конел, господин Борисов? Какво да мисля? Мисля, че тази женица не ме оценява по достоинство. Аз съм направил много, не само за България, ами и за Америка и за Германия. На мене трябва паметник да ми издигнат, на чершиите, на Вашингтон и на Берлин. Е, това е. А защо пък там? Защото съм направил много за просветата и развитието, господин Трифонов, на тези две страни. И как точно сте направили за развитието на просветата на Америка и на Германия? Много просто. Никога не съм бил министър-председател и на двете. Искам само, първо да ви... може ли да помахате на първия ред, че сме дошли от Мировяне, там на... Ето. Здравейте. Това искам. Сега, първо да ви попитам, да. Какво мислите... Шимпенев. Шимпенев. Това са мои комшийки. Да, разбирам, да, ваши съседки най-предполагам. Ваши почитателки. Да, благодаря. Просто исках да ги зарадвам. Сега да говорим с вас. Искаха да видят нещо хубаво, викам, тук е местото. Нали? Как сме с времето? Добре ли вървим? Добре, не, всичко е наред. Часовникът трака ли? Да, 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 сложиха ми друг. Не дей бъди груб! Това е pardon? Шишо бакшишо е това. Здравейте, госпожо. What he told to me? Каза ви с голямо уважение. Аз такива ги знам много добре. О, бабичко! Добре, без това. Айде да видя до къде ще стигнете и двамата. Айде. Събуваш ли се, бе? А? Събличаш ли се? Ми кани на дивана да види какво е българска любов. Вие се биете или друг? Пис! Пис! Е-о! Пис! Ще. Отскоро ми ще другото. Имам още един градинар от България. Не, вижте там как ми се... Смее ми се това, момиче. Добре, смее ви се, защото... Да, да не го коментираме това сега. А, я виж, дали няма да го коментирате. Там. А, да, може и да го коментираме. Да. Не е лошо. Да отида да се запозная или какво отидете, да направя. Да, кажете. Все пак министър на културата съм. Много да, ми е вие сте министър на културата. Кажете добър вечер, може да ви кажа. Добър вечер. Много ми е приятно. Как сте? А и жена ви ще ви бие, между другото, така че не. С жена ми имаме брак вече толкова много години. Така че вие се разбирате. Не, просто искам. Добре, да как се казва госпожицата? Малко да видите. Не, не, няма нужда тя да сяда. Тук вие елате, за вас имаме работа. Защо да не дойде така за цяк? Нищо няма да прави. Запознайте се с господин Трифонов. Добър вечер. Здравейте, заповядайте, седнете. Той си мечтава да се запознаете. Да, сложете микрофон. Сложете микрофон. Да. Не се притеснявай. Не се притеснявам много. Само браво. Секундичка да ви сложите един микрофон, да. Да. Ние с вас да си продължим ако разговора. Ако искате, вие сложете микрофона. Не, аз. Аз защо имам чувството, че това момиче е приятел с това момиче от екип. Той дето слага микрофона. Какво се целуваш с гостите, бе? После май ще се окаже, че може би сте и познати.
Да, от Враца съм. Откъде сте? От Враца. Да знаете някоя история на Враца. Чакай сега, дай за... Не. Извинявам се. В момента с друго говорим. Така. Сега. Добре, ако виждам, че се притеснявате, да оставя момичето не, на... Не, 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 към момичето си. Вече седна тук, господице. Как се казвате, господице? Цветелина. Цветелина се казват. Грахич? Не. Цветелина Грахич е друга. Николова, Цветелина Николова. Друга е Цветелина. А, да. Грахич. Виждате, няма татуировки. Той си тук и сега говорим. Естествено, че не е. Господин Рашидов с вас. Ръцете са чисти. Нощта пресича моя град над Леш. Топа е един град. За 10 лева с таксито го минаваш целия ревириш. И так град ли е? Площадите отдъхват от мъглите. Но и в такива градове стават понякога интересни неща. О, аз дочаках пролетния дъжд. Измил нещата и душите. И добре, че го дочаках, защото спестих някой лев за автомивка. Обаче гледай какво става сега в този град. Долавям как се движи пролетта, в кръвта ми, в соковете на стъблата. И като се задвижила пролетта, като са надигнали стъблата, една жена отишла на доктор. И как се връщат тихи на света, зелените лъчи. На светлината. Иначе отива тази жена на доктор и му вика: приветствам пролетните ветрове, които над земята не минават. Обаче вика докторе, ми се струва, че ще се издигнат нови класове, треви ще бликнат в тихите добрави. Значи те хубаво ще бликнат, ама струва ми се, вика жената, че не обичам мъжа си. А доктора казал: спокойно, булка, ще израсте висока буйна ръж, ще се забудят корени истинали. Таман да ми кажеш нещо ти на мене сега, що си мислиш, че не обичаш вече мъжа си? А жената така се почесала и вика: дъждът сега е само топъл дъжд. Обаче аз, казала жената, по време на секс вече не си представям мъжа си. Изгубил спомена, за своето минало. Топъл дъж, чакан дъж. И доктора се зачудил. Плиснал в миг и отшумял. И казал: е добре, кого бе булка да си представяш по време на секс, като не е мъжът ти? А тая вика: епа представям си той, с когото правя секс. И света изведнъж стана по-красив. Я, какъв плакат. Какво пишеш там, Георги? Слави, искаме снимка с най-великия шоумен. О, добре, окей, това е много добра идея. Заповядайте, седете, се снимаме после. Аз много обичам да се снимам. Георги ми е личният фотограф. Заповядайте, седнете. Имаш ли малка представа някак? Да, ще ми удържите от заплатата за телевизора, знам. Това ми е часовника. Ами, тогава го върнете. Не, как ще го връща, бе? Подарих го вече, го подарихме. Това е неин емоционален спомен. Да. Но ти ще връщаш и ще плуваш като русалка при рибите. Разбираш ли? Не. Как предлагам не? Да застана като часовник до вас. А да жив часовник, ще застана и ще кажа... Помниш ли, някога имаше въртиш и ти казват, ще бъде 2 часа, 10 минути и 45 секунди. Стани. Тън-тън. Искам да станеш. Ще бъде 22 часа, 40 минути и 60 секунди. Искам да станеш. Искам сега да си продължиш. Малко ме я, че си дадохме телевизора. Вече го дадохме. А сега вие как ще разбирате колко е часа? Казват ми в ухото.
но тук са 13 минути и половина от както е стартирало шоуто и сега един има куковичка в ухото, което ни съобщава времето заради тебе, разбираш ли? Защото ние трябва да... А в другото ухо да не ви съобщават нивото на река Дунав. Това го спряха! Това го спряха! Това е много полезна информация. И защото BTV се управлява от компютър, защото трябва да се излъчват реклами, имаш и определени закони. Ти за това не мислиш. Аз мисля по време, на като вода шоуто всяка вечер. Така колко... ли? Да! Колко време има? Първата част, колко време има? Втората част, какво се случи? Непрекъсто мисля за това. Кой знае колко има първата част? Кой знае колко зрителите време... Зрителите не са длъжни да знаят, но аз съм длъжен, защото съм воден. Сега вече нямам часовник, нямам. Ти утре ще разправя с Диана Младенова. Давай сега почвай да... Ау, не! Дай ми телевизора! Не! Остави ме! Остави я! Остави я, бе! Да донесе телевизора тук! Искам да се изправиш и да продължиш да си говориш. Донеси телевизора тук! Остави момичето! Остави момичето! Момчетата не могат да ти бъдат приятели. Еми, това по принцип баща ми го каза, но не съм съгласна. Сега ти го каза и деда ти. Георги, вървиш по една мръсна река с лодка без гребла, разбираш ли? Моля? Моля да ви запозная с моята... Не, аз после ще запозная от Сипер. После... Да, понеже... искате много, нали да се... Наистина, не се майтап. Здравейте, госпожо, здравейте, добър вечер. Как се казвате? Генка, здравейте, заповядайте. Господин Пен, заведете Генка да седне, аз да си продължа да си водя шоу. Може да ви изчакаме. Да, изчакайте ме после, няма проблем. После се запознае с... Понеже тя ревнува. Тя каза, аз зима я не, защото... Не, зимал съм... Зимал съм е бил не, защото е била по-млада. Здравейте, госпожо. Как се казвате? Русанка се казва. Здравейте, Русанка. Заповядайте, седнете. Господин Пенев. Да спрем до тук! После! Само да ви кажа, господин Трифонов, никога не биете стари хора. Така... Така ме ударихте, че ми отлепихте косата. Свършваме. Другия път. Да, да, да. Славиш! Няма славиш! Охи, славиш! Няма охи! Охи! Няма охи! Иска да кажа още много... Ние свършихме с кралицата. Не може. Повече не искам с вас. Искам да спрем. Чакай, чакай само да ти кажа. Няма чакай, чакай. Чакай да ти кажа. Искам да спрем. Сега всички при рибите отиваме. Искам да спърчим. Кралицата, тоя не е нормална и другия не е нормална. Ние свършихме с кралицата. Свършваме. Чакай, слави! Искам, стоп! Не! Няма! С кралицата свършихме едновременно! Стига, бе, каза го 6 пъти. Ама едновременно свършвали си с кралицата. Чакай, чакай да му кажа. Слави, какво? Ти си най-добрия водещ. Не. Ти си феноменомено! Падах актьорите! Абе, трябваше да снимам с вас. Елате да се снимаме. Така, да не вземем после. Слави каза, че ще снимаме. Заповядайте. Георги, излез. Ти ще ни снимаш. Мали Георги, да. Плюс това ще ви снимаме и по телевизията. Откъде сте вие? Откъде? Пловдив, здравейте! О, госпожице, заповядайте. Аз много обичам да снимам с госпожици. Ето, Георги, усмивка. Справи ли се? Хоп! Айде, бе, Лигло. Добре, благодаря. Благодаря. А, бигнал съм, глупости. Моля? Между другото, момчето е с своя фанелка, Слави и Куку Бенд Грейт. Какво значи Грейт? Греят! Грейт не е... Слави и Куку Бенд Греят! Греят, да.
А вие свирихте Семейство Адамс, и като се снимам. Като вдигнах това плаката за най-големия шоу, мен не знаех, че си ти, ама така се оказа. Има всеки предположения. Добре. Явно си мислил за себе си. Вие пили ли сте лекарство, господин Трифонов? Не искам да ви отговарям на тия въпроси. Или вие сте хомеопат? А може би сте и веган? Не, не съм веган. Хапате ли месе? Айде да не говорим за мен, а да говорите по... Вие какво яде не предпочитате? Готвено? Сам ли си готвите? Или ходите в столова? Поръчам си от ресторант. Тъй като не съм женен... Не съм женен, живея сам, си поръчам от ресторант. Горки е. Що не се ожените за някоя готвачка? И така няма... Не, че ще има някаква полза. Просто няма ходите до ресторант. Вървиш... С лодка обичате без гребло. Обичате ли пина фрикасе? Ще престанеш ли? Не. Евгений, този Нико Звертис, ще свирим с него, с Кукубент, Цветан, да, Георги, Кукубент, нали искам да звърхам, че... Страхотен музикант, певец, да, музикант, китарист, той е китарист, между другото. И много харесва Кукубен, доколкото знам, така че да. Е хубаво да направим с него хубаво шоу. Така ще направим. Разбираш ли какво имам предвид? Най-добре те разбирам. Евгений, искам да се допитам до Кукубен, ако ще направите референдум, аз съм готов. Добре, че дойде човека да ти каже. Аз съм готов веднага да уважа. Браво. Защото вие непрекъснато ме натоварвате с излишни качества, които аз не притежавам. Затова от днес сме в сферата на пряката демокрация. Давай, вие казвате нещо, а аз решавам. Така. Сега. Добруваш ли, добруваш ли, шефе? Вие питате нещо, а аз решавам какво да е това нещо. Така. Значи, това е пряка демокрация, Евгений. Няма да ви ядосваме повече, господин Трифонов. Ето! Истински демократ! Истински демократ!